Здравейте! Седнах тук да си почина пътем за топлия обяд. До сега бях до Лидъла да продавам лапът, коприва и цветя, но за 3 часа продадах 3 връзки на обща стойност 1,50. И по принцип, по моя си начин, за да дойда до топлия обяд, почивам на всяка задала се пейка. Предишната пейка неочаквано за мен беше заета от един дрибосък по рождение и трябваше да мина едно разстояние, така нагорно ми дойде до тази пейка, на която съм седнала сега. Този път съм малко подранила в сравнение с времето, в което идвам да си взема обяда, и затова си позволих да правя и видео. А да правиш видеа и да ги качваш в YouTube си е направо мания или болест. Но какво да се прави, всеки с посоката и направлението си. Не знам дали точно цитирам Николай Хайтов, герой. Какво друго да ви кажа? Вчера бях на село. Най-накрая да видя майка ми и сестра ми. Да взема една сума от моята си сума от нивите. И преди да ида да продавам лапада, минах през оптиката и си поръчах очила прогресив или прогресив, което означава в едно и далечно и за късо разстояние. Това ще ми бъде или тези очила от този вид ще ми бъдат за пръв път. Казаха ми, че в началото има период на свикване, но дано да са удачни, защото като седна в моята спалня пред телевизора и постоянно сменям едните очила с другите, то да видя нещо в смартфона, което си ми е страст, понеже съм много любознателна и вечно се сещам какво трябва да видя, за да го знам. А и съм попълнила 2 пъти анкети за последния печели. Какво чакат те хората, нима викат. Още миналата година очаквах това да се случи. И затова не си уредих да си намеря билети като многодетна майка и да ги усребря в социалните. И явно в анкетата трябва да има нещо, с което да ги впечатлиш, защото гледайки предаването, няма и Орлин Горанов каже, анкетата си написал много интересно нещо за себе си. Аз в тази дълга анкета па не мога да измисля нещо интересно за себе си, поне такова, което да ги впечатли толкова, че да ме извикат и да зарежат другите.
Аз се отекчавам толкова дългата анкета. Таровата, бъчкат. Татвата питат, тълната питат. А аз смятам, че факта, че съм била в минута е много. Доста пъти си е само по себе си доста интересен факт. Но и да ни ма викнат, не е болка за умиралка. Така, времето напредна, вече идва това време, по което вече трябва да се появя на топлия обяд, да си го взема. Жената с отворени обятия ме чака да взема, да ми даде обяд и да затваря кипенците, да спуска. Тъй, че до следващото видео. А ако този вид видеа ви харесва, лайквайте ги, коментирайте ги, което въобще не го правите. И станете абонат на YouTube канала ми. До следващото видео.